Здравейте! Ние сме Безрукова и днес сме на италианска вълна. Ще приготвим традиционното тирамису. Това е един много любим и обичан десерт в целия свят. Приготвя се сравнително лесно и бързо и се надяваме нашата версия да ви впечатли. Започваме! За да приготвите тирамису, първо трябва да направите няколко дози хубаво еспресо. Аз съм направила 4 еспресота с моята машина и към тях ще добавя около 50 мл марсала. Марсалата е вид ликьор, който се произвежда в Сицилия и всъщност той добавя изключително приятен вкус в този десерт. Пригответе си една голяма тава и да започваме. 200 мл течна сметана, моята 35% и ще разбием докато стане на твърди връхчета. Аз ще използвам приблизително 600 грама сирене маскарпоне. Към него ще добавя 4 супени лъжици с връх пудра захар. Сега на съвсем бавна скорост ще размеся сиренето с пудрата захар. Не трябва да го биете много, а само да го разбъркате. По принцип тирамису се прави с яйца, но тъй като сега е лято, аз се притеснявам от това, че яйцата, до които имам достъп, са купени от магазина. Не знам колко точно са пресни. Затова вместо яйца ще добавя в сиренето разбитата сметана. След като разбъркате добре крема, което вече трябва да направите с шпатула, за рецептата ще използваме бишкойти савоярди, тип савоярди. Моите са купени от Метро и всъщност са българско производство. Ако намерите италиански, е още по-добре, сигурно ще бъде още по-вкусно. Потапяме всяка една от бишкотите в сместа от еспресо и марсала, която приготвихме предварително. Това малко да поистина кафето, за да не попиват много бързо, тъй като те са много крехки. Просто буквално съвсем лекичко ги завъртате в сместа и ги слагате, ги редите в тавата. В един пакет бишкоти има 200 грама. За да изпълним нашата рецепта, ще ни е нужен пакет и половина. Няма проблем да ги щупите, за да попълните добре дъното. Сега вземаме приблизително половината крем и го разнасяме отгоре с шпатулата. По същия начин продължавате с вторият слой. Ако десерта ще го консумират малки деца, можете да наслагате марсала или пък да сложите по-малко количество, защото все пак това е алкохол. В моята тава, размерите на която ще ви напиша отдолу, се събраха точно 300 грама бишкоти. Сложихме 600 грама маскарпоне, 200 грама сметана, 4 препълнени супени лъжици с пудра захар. Използвах почти 60-70 мл марсала, защото направих и допълнително кафе. 4 дълги еспресота, които са направени от машина и всяко беше с приблизително около 100 мл. Моят десерт е готов, сега отива в хладилника за една вечер и утре ще ви покажа как изглежда готовия му вариант. На другия ден сутки ще е добре поел от крема и преди сервиране го поръсваме с натурално какао.